Искаш ли ти? Много е вкусно. Но не ми я изядеш. Абе, аз си ми дай филията, бе. Ако до 24 часа не ми дадете 1 милион лева, той ще умре. Другата възможност е да ме направите звезда, защото вижте колко съм яка. I just make you, but he's crazy and he's my number, so call me maybe. 0885 32 61 78, звънете, иначе той ще умре и ще пищи мъчително като сега. I'm a cunt, and I'll kick that hoe, punt, force trauma, blunt, you play the back, bitch, I'm in the front, you need a job, this ain't cutting it, Nicki Minaj.